Леле, ти голям Кой ще подарък. кажеш? Голям подарък ти ги дала, бе. Там обица. Значи, хакнал съм му 30 кубика. 30 кубика. 30 кубика, вилентирал го, направя го такова нещо. И как няма да ми такова сърце, бе? Да, я покажи зъбите на камерата. Покажи зъбите на камерата. Миеш ли си редовно зъбите ти? Да, с лаклут ги ми. Как? Лаклут. Какво е това? Лаклут. Ама какво е това? Лаклут, бе. Е, добре е лакалут, ама какво е това лакалут? Обясни на камерата. Някои от зрителите може да не знаят. Лаклут, бе. Паста за зъби. Здравей. Ей, ти голем пръстени мъж, бе. Я покажи на камерата. 50 цента, брат. Да пробва биваш, човече. Алло, такова. Питай го, що е с една чехла? Що са си на чехла ти, бе, човече? Дръж се сериозно. Що са си на чехла, няма майтаби. Маратонка, иначе маратонката е чисто нова. Ама моето момче, видал ли си рапарт как радва? Как върва тази партия? Видал ли си рапарт? Тя да видим. Бръснеш ли си краката? Защо? Господине, моля ви се. Моля ви се. Леле, колана ти кафе на... На Армани. На Армани, да. Леле, браво. Ако искаш, моите изпълня една кичека Армани. Хайде де. Андре, ле, бас. Я дай нещо на Амет, знаеш ли? Срещу камерата, господине. Преди си срещу камерата, този Зоранджи го набия главата вече. Аба, господине. Господине. Снимайте, защото може да ям бой. Да, господин. Да. Господине, внимавайте. Аз съм Карбовски, нали знаеш, че съм? Да, знам, че си Карбовски. Кой да та прави, като си Карбовски? Мога да ти помогна, стига си пил. Господине, моля ви се, мама, ангажименти. Стига си пил. Ангажименти, Децата ти седат ма. гладния, ти пиш тука. Аба, Кой е децата. това? Гледай, коч пиш. Виж са къв коч на Блек Рам. Да, с протокал. С портокали? С протокал, да. Ти не си добре. Колко деца беше казал, че имаш ти? 14 деца. А пиеш коч? Ама кой да ти правя, ма, кой да е господине? това? И тогава си на моето Трябва да те директор. хвърли от работа, нали? Не ма фърли от работа. Не те. Не ма фърли. Предлагам ти работа при мен. Каква работа? Журналист да стана. Няма журналист в студиото. Кой справи? Ще преглеждаш документи. Искаш ли? Неща, господина, аз просто имам работа. Да, обърни се към камерата, защото вече наистина ще ти забие един... Кой е това? Един спрей за коса. Сериозно ли ми кажа? Сериозно ли? Да, сериозно. Господине, ще налета. Хубаво, я кажи нещо за последно пред камерата и кога ще дойдеш в студиото ми, за да назнача на работа. Значи аз... И за последно един кичек. Чакай сега, те кичека после. Кичека накрая. Кажи кога ще дойдеш в студиото ми в София. Ами когато кажете, господин? Обърни се към камерата, Когато човек. кажете, идвам в София, в студиото, си играем с Айбен, всичко ще прави. Добре, значи ще те чакам. Добре, чакай. Това ще стане в сряда. No, В 1:30 те искам там. Ясно? ясно, господин. Така. Маската, гледам, ти не си циганен, а ти си... Някакъв ти старван от гората. Ма защо така ме обижате, господин? И яка ти е шапката, чека. Айде удари един кичек сега за пред камерата. С песничка обаче, господине. Господин, как беше името? Господин 50 цента. Господин 50 цента, представяме директно от село Ракитница. Един кичек. С Ето песен. микрофона, попееш. Какво песен искаш, брат? Не, виж, най-новата. Гъци. Не искам пари, не искам злато, искам майко. Двете си деца у дома, да се завърна, моята къщичка и да прегърна. Двете си деца. Сега си ми пея на оркестър Лил Бент Манекин. Манекин и най-баро. Принцесета Якуро. Ки Европа най-лачо. Ки Европа най-баро. Айде, добре, приятно беше. Кичека, да гледаме, дай ми микрофона, ако обичаш. Добре, господи, значи това е от Карбовски, ще се видим
Ще има и трета част, естествено, но това вече ще стане не знам кога. Сигурно след месец. Не мога да стъпай, бе! Не мога да стъпай, бе, човек! Да, знаете, аз съм специалист по картна марматура. Специалист съм по картна марматура. Да ми се обадите за контакти, лад ракитница, може да лаеба, няма страшно. Това вече не беше хубаво. Ама така, Ти сега, защото си пиян, затова така говориш. Ама не съм пиян. Няма да взема да работиш при мен. Чушко. Ама аз не съм очаквал да ме взимате. А ако искаш да работиш и да прехранваш децата си, трябва да се държиш културно. И да спреш пиенето. Добра? Ти не мога да мали си спя, не разбрали ма, мангал. Не, аз мога да лиша. Искам мангал за. Вижда, погледи са. Аз мога да вкарам ви затвора, бе. Да, мамбула. Няма да амамбула. Са мангали с нами. Хубаво. Това е от нас. Желая ви всичко хубаво. Ще се видим другия месец. Айде в хол.